Колкото по-малко, толкова повече. Той е оставил малко правила записани, но някои от тях са: бъдете винаги влюбен, четете до смъртта си, пишете до припадък, това много го можем, слушайте музика, гледайте живопис. Тук щях да пропусна, че скъпата нам Драга Дилгерова прави живописни изложби и е много добър живописец. Надяваме се солидарен център на една нейна изложба в недалечно бъдеще. Слушайте музика, гледайте живопис, бъдете в близост с писатели, като нас такива. Намесвайте се активно в политическия живот. Да. Като в скоби гледайте да не ви пребият. Следвайте желанието си. Не се обяснявайте. Това е най-трудното правило, да не се обясняваш. Всеки пита защо, как, кога, къде. И трябва да обясняваш. Не си ли обясняваш? Не дадеш ли точно обяснение, лошо се пише. Мълчете, думите убиват творческия дух. И най-важното правило, не губете времето си.